Това е. Винетка 1500-700 лева за камион, вижте път. Международен път Видин, София. Амичката ви пръсна, гледай какво нещо. То няма път. Няма. На вниманието на госпожа Свинетка Павлова. Ще пръсна. Община Монтана. Това е път. Къде си, бе, Бойко? Няма това. Лента да отрежиш тук. Лента. Си отрежиш врата, да си отрежиш. Ето. Това е път. Това е път международен. И отстрани банкети. О, трагедия. Трагедия. Ето. Ето вижте. Ето това е. И така 40 км. Има по-голяма кръпка. Да. Айде. Това е положението. Хората са каяли да не си става шофьор, да си станал доктор. То не че там е по-добре, ама айде, чао.